Земята е мълчание, кораби, пластове и хладен гранит. Там долу в тъмното живота е дълбоко скрит. Но ние идваме с машини, с опити, с воля от стомана да излекуваме земята, от сушата да не остане рана. Зъбите влизат в здрава скала, без страх стига лъжи и измамни обещания от знайни и незнайни ушопитни герои. Не спираме пред нищо, дори да е непрогледна мъгла. Чуваме пулса на подземните реки, докато светът спи. За нас умората е нищо, важно е изворът да закипи. Виждаме в очите на клиента и тревога, и надежда плаха. Знаем колко трудно е, когато кладенците пресъхнаха, но Хидролент не предава фронта. Ние сме тук до край. Да превърнем сухата пустиня в цъфтящ и жив земен рай. Пикай живот, разчупвай земната гръд. Ние сме Хидролент, прокарваме към тебе. Няма твърде трудно, няма непреодолима преграда. Усмивката на клиента е нашата най-голяма награда. За бъдеще светло, за мир във всеки дом и сърце. Водата потича през нашите кораби, но чисти ръце. Когато другите се отказват, ние тепърва започкаме. Когато природата ни спира, ние по-силно се вряземе. Защото без вода няма утре, няма смисъл, няма път. Ние сме моста, по който надеждите до хората достигат. Във всеки литър, във всяка струя, във всеки нов ден. Хидролент е необходима капка живот.